И какво става, хора? Аз съм Даунби и в този епизод продължаваме поредицата от Minecraft Command Block Tutorial. И така, нека да започнем с първата команда. В нея, всъщност, някога искали ли сте да яздите дракон? А освен това да го яздите в Overworld. Тоест, ето в този свят, в който в момента се намирам. Ако искате, вече можете. Сега ще ви покажа точно как. Командите ще ги има в описанието, така че не се притеснявайте. Ето, сега натискаме бутончето и ни се появява дракон. Само трябва да го фанете, че то е малко трудно. Ето, то в момента го язя. Мога да го бия, каквото си пуска мога да правя. Ето, F5. В момента аз го язя. Ето и дори да са пуснати на Game Mode 0, той ни ви би. И да, това беше първата команда, която иска да ви покажа. И в момента се намираме във втората част на клипа, в която ще ви покажа следващата команда от уроците, от урока по-скоро. И тя е как да създадете ендермен, който иска прегръдка. Това е по-скоро за забава само и да, ето това представлява. Само че се телепортват. Или по-скоро нормално. Ето го. Само че те се телепортват. Ето го. И искат прегръдка. По-скоро ръцете им са така направени. И да, това беше за втората команда. Която, да, за забавление са. Някога да сте искали да си направите планина от мобове, който както иска. Ако искате, сега е момента да научите как. Ето. Всички мобове един върху друг. Ето. Те даже се бият помежду си. И да, това е всъщност колона от различни чудовища в Minecraft. В случая зомбите умират скелетите, но нищо не пречи. И да, това беше следващата команда и остана наред последната. Следващата команда не е за майнкрафтери, които мразят слайм блоковете. Сега ще ви демонстрирам. Ето това представлява тя. Слайм торнадо, слайм надо, който както иска го нарича. И да. Ето те с много голяма са бият снежния човек. И да. Не забравяйте да погледнете описанието, защото от сега нататък ще има разни неща написани в описанието. Може да отидете и да проверите, няма да казвам какви са. Може да влезете да харесате Facebook страницата ми, да се абонирате за канала ми и чао чао!